Здравейте, YouTube! В днешния епизод ще покажа как сами да се сменим нашия преден горен огромен носач. За целта, за съжаление, трябва да премахнем централният болт, който държи полоската, защото иначе няма как да извадим единият край на носача от към шарнирната му страна. Махаме гумата, за да можем да махнем капачката. След това спускаме колата, или ако имаме помощ, някой държи на спирачките и отвиваме централния болт, който е 17 мм. Ето това е нашият носач. От тази му страна от към тампона се държи на един болт, а гайката е заварена за самото шаси. От другата страна е на шарнир. Продължаваме с премахването на част от подкалника. Тези винтове са на 8 мм. Не е нужно да махате целият подкалник. Най-долните три ще свършат работа, както ще видите сега. Развиваме шарнира, 21 мм гайката, като след като се развие той ще започне да се върти самия болт. Затова с Т40 ще държим контра, за да можем да развием гайката. Хубаво е да напръскате с ВД40, но въпреки това очаквайте стабилно съпротивление от към гайката. Two weeks later. Продължаваме с развиването на болта от към тампона. Както ви казах, гайката е заварена за шасито, така че само болта излиза. Това е 18 мм. И както виждате, полоската в момента пречи да се извади лесно носача, затова трябва да извадим от нейното легло на лагер главината, да отместим настрани и тогава носачът ще излезе без проблем. За целта пробвайте различни движения да завъртите гумите наляво и надясно, за да може полоската по-лесно да излезе. Премахваме още няколко винта от долната кора. Те отново са на 8 мм. И нашият носач вече е вън. Поставяме по същия начин новият, като моят съвет е първо да започнете с шарнирния болт и след това да наместите задния край. Това ще ви спести голямо въртене на главината. Болтът е разтегателен, така че се препоръчва да бъде заменен за нов, а в комплект идва и нова гайка от страната на шарнира. И тук е най-важният момент да напаснем шлиците правилно на карето с лагер главината. Затова въртим напред-назад, докато се убедим, че правилно са влезли в самото си легло. преди да натегнем болта, защото иначе
ако не е поставен правилно, ще се наложи да сменяме освен лагер главината и ново външно каре. Завиваме болта колкото да държи полоската, но след това накрая отново ще трябва да сложим гумата, спускаме колата на земята и затягаме до 210 Нм плюс 90 градуса, което е изключително голямо усилие, затова си подгответе трещотка с много дълго рамо. Затягаме само временно от двете страни на носача, като след това трябва да повдигнем с крик специалната част на главината на височината на нормалното движение на колата, което е от калника до централния болт 37,5 см, за да можем да натегнем по правилен начин и да не деформираме гумените уплътнения на носача. Затягаме отзад тампона на 100 Нм с 90 градуса допълнително завъртане, а гайката на шарнира на 175 Нм без допълнително завъртане. И след като затегнем централният болт, нашата работа приключва успешно. Ако това видео ви е харесало и ви се сторило полезно, ударете един палец, споделете го с приятели, абонирайте се за канала, ако вече не сте, и ще се видим в следващото видео.